просто ви оставихме и изчезнахме. Не чакаме да видим дали липсват хабили, дали има нещо друго, дали има кошчета, дали климатика. Въобще не ме интересува. Вижте какво сме направили с Карин тук, специално за вас. Има ли някой фобия от змии? Да. Не се така спокойно седнала. Няма змия. Вижте това страшно змия ли? От най-страшните. Анаконда. Шо? Ужасно е. Нещо за ядене, сигурно. Така, нещо за ядене, то няма стига за всички. Конка. Група, готови ли сте? Да. Някой има ли идея какво сте направили? Не. Имате ли идея? Торта за рождение. Не. Това гърнене. Късмети. Не. Появисахме яйца и затова са ми такива ръцете! Взимайте си! Червени да са най-долу!